На 14 октомври почитаме света Параскева Епивацка, която по нашите ширини ние наричаме света Петка Българска. Почита към света Петка в нашия край е много специална и голяма. На много места има храмове посветени на света Петка, на мати Петка. Особено пък в Трънския край няма село, където да няма кладенче, оброк и някое друго паметно място, за което да се твърди, че тя е минала там. Всичкото това е добре обяснимо, защото светите мощи на света Петка са пътували по Балканите 2-3 пъти, а ходили са напред и назад до Белград и чак накрая, за да стигнат в Яш. И у хората е останала тази дълбока почет. Освен това, религиозните хора имат особено отношение към жените светици, почитат ги като майки и така, даже се казва Мати Параскева, се казва. И в Кавказ, от незапомнени времена, първия и по-големия храмов празник е на Петков ден. Ние ще имаме богослужение от вечерта в неделя, а в понеделник за обща молитва ще се съберат жителите на квартала, ще дойдат гости от града, пък и от по-далечни места, за да отслужим празнична литургия и водосвет. Аз съм назначена да се грижа за него от 2 години, но постоянно го населяваме 2 от няколко месеца и с почуда откривам как всеки ден откривам как хората не са престанали да го почитат като манастира, пък на практика има една добре поддържана от местната общност църква и една красива поля. Това всъщност е манастир. Условията за живот не са особено добри. Но мястото е свещено. И вероятно е осветено от мъченическата смърт на стотина монаси, загинали от нашествениците при идването на османската власт по нашите земи през 1393 година. От тогава тук клепало не е било и монаси не е имало. Или поне не сме намерили никакъв документ. Но за хората това място винаги е било манастир –